В едно малко градче, сгушено сред зелени хълмове и кристално чисти реки, хората живеели в хармония с природата. Градчето се казвало Зеленополис и неговите жители били известни с любовта си към земята, гората и реките. Един ден в центъра на селото се събрали всички, защото старият мъдрец на селото, господин Екофил, имал важна новина. Той застанал на дървената сцена, подпрян на своята издълбана от дъб тояга и започнал да разказва. Приятели мои, забелязали ли сте как природата никога не изхвърля нищо? Листата, които падат през есента, се превръщат в почва през зимата и дават живот на цветята на пролет. Всичко е свързано в един вечен кръговрат. Хората се спогледали, чудейки се на къде води този разказ. Нашето градче може да живее по същия начин. Продължил Екофил. Това се нарича кръгова икономика. Представете си, че вместо да изхвърляме старите дрехи, мебели и отпадъци, ги поправяме, използваме отново или превръщаме в нови неща. Децата ахнали, а майсторът на мебели, господин дърворезец, се замислил дълбоко. Например, Казал той. Ако счупените столове не се хвърлят, а се ремонтират, можем да направим красиви пейки за нашата градина. Точно така. Усмихнал се мъдрецът. А ако изхабените дрехи бъдат преправени на чанти или покривки, ще намалим отпадъците и ще създадем работа за шивачката Мария. Ами старите буркани? Попитал хлебарят Филип. Те могат да се използват за съхранение на подправки или дори като саксии за цветя. Отвърнал Екофил. Жителите на Зеленополис започнали да обсъждат идеи с вълнение. Майсторите се вдъхновили да правят нови изделия от стари материали, а децата организирали празник на втория шанс, където всеки донесъл нещо старо, за да го превърне в нещо ново. Скоро градчето се променило напълно, отпадъците почти изчезнали, а красиви нови творения се появили навсякъде. Зеленополис станал пример за околните села, които също се научили да живеят по правилата на кръговата икономика. Една вечер, когато залезът отсветил небето в златисто, Екофил се усмихнал доволно. Кръговата икономика не е просто система. Прошепнал той на вятъра. Тя е начин на живот, където нищо не се губи и всичко намира ново предназначение. Точно като вълшебния кръговрат на природата. Кръговата икономика е икономически модел, който се стреми да премахне отпадъците и да удължи жизнения цикъл на ресурсите. Основните принципи включват намаляване на потреблението, повторна употреба на стоки, ремонт и рециклиране на материали. В този модел отпадъците стават ресурси, които могат да се използват отново, подобно на кръговрата в природата. Този подход спомага за устойчивото развитие, намалява екологичния отпечатък и създава нови икономически възможности.